Ако някой каже, че не сме културно предаване, просто да си гледа работата. Значи Наско с книга, Стамболов дойде сега с книга и той е писател. И ти какво казваш, че... Към края на месеца следващия, първата част на романа ми ще излезе, аз ще доста. Ти пишеш ли? Книга? Все още. Моята роман... Според мен то вече стане модерно да не се пише, защото голям... Какво извинявай? Да, говорите и не се чува. Моята роман, първа част ще излезе, което заглавието е Боже, защо Господ лъже. Така ще се казва. Края на следващата ще излезе. Роман, да, 1720 година се развива детството в България. Добре, в смисъл Станишев го няма вътре, да не го търсим. Още не е бил роден тогава. Много малък трябва да е бил тогава. Добре. Говорихме си... Давай. Говорихме си с тях, ти не знаеш... Аз не знам. И сме се разговорили да ги питам кой е бисера на кампанията. Не дал веднага трябва да изстреля две имена. И двете имена за бисера в БСП. Бисера е Момчил 15-15 и другото е Достена, която беше номинирана и назначена едва ли не да бъде евродепутат и партията с вътрешната си съпротива срещу всякакви такива чужди тела, общо зато я изхвърли. Партията я демонизира. Не ще ме демонизира. В БСП има нещо, което трябва да го разберат и включително БСП сега се въртат и случат и какво било не било. Партията можа да преглътне, че в петимата, които щяха да бъдат еврота, защото даха ушки им социолозите поне 5, 3 от имената не бяха от партията, нямат нищо с партията. Нито Петър Корумбашев, Достена и Светлина Йончева, която е от социал-демократите. Тя шеста, може би. Тя беше шеста, която Сергей се оттегли. Пишеше срещу Достена, всъщност. Не знам дали е писал срещу Достена, защото каза, че малко лъжа такава някаква. А кой назначи Достена? Интелектуалците написаха писмо. И по-голямата част от тези интелектуалци, които я назначиха и я наблъскаха в листа на БСП, са тези, които лъжат вече 20 няколко години. Основната групичка са социолозите. Андрей Райчев, щях да кажа първи списък, ако не се лъжа, Петър Емил Митев. Да, всичките социолози, които лъжеха, продължават да лъжат и излъгаха и БСП този път, че едва ли не вие с не знам колко сте над ГЕРБ, те докараха нея. Само секунда, извинявайте двамата, да довършим. От една страна лошо, че парашутист в листата. От друга страна, то как да се отваряте, ако не вкарвате нови хора? Нали? Не може се Георги Пирински. То се начинът, по който влиза. Значи, толкова хората са решили да влезе, той окей, жив и здрав, прекрасно. Ама тъй като дебили някакви, и при този жертва дебилитет, нали става евродепутат? Има влез и се би вътре. Сбори се. Значи всеки един от тези в листата от 1 до 17 по някакъв начин се е сборил. Да влезе, да го номинира, да излезе някакви хора, да ги омайва, да ги... Не може... Айде, Петър Корумбашев успя. Обиколи много места, номинираха го, за него да кажем да. В крайна сметка влиза? Да, влиза той. Ама след една седмица или как беше? И включително тя такива поради направи по тази кампания, че нямам думи. Ужасна история. Нормална реакцията спрямо Достена. Тя е външен човек и някакво да приеме. То е ясно, че нейното място в листата е резултат на сделка между Ковачки и между ръководството на БСП. Ковачки си дава гласовете, както да ни всеки път миньорите си гласуват. Има там една известно количество хора, които осигуряват така наречения от Ковачки корпоративен вод и той си иска човек в листата. БСП нормално да реагира. Въобще за какво му е на Ковачки да се занимава с политика? Според мен мястото му е на друго. Това не е на Ковачки, а това е на неговата заместник-председателка на партията му, ако е сължа, която май се явява като майка на Достена. Това е Мария Пиргова, тя не е май, а също така Не казвам май, че не съм сигурен, че да зампредседател сега или не е зампредседател, това е май. Ама ако трябва да сме честни, тя е съветник на Боруджиева в парламента, според документите, които... Значи, ако бяха номинирали нея, сигурно партията ще да я припознае. Кого? Майката? Сигурно ще да я припознае. За какво му е на един олигарх политическа партия? За какво му да има депутат? Той същото. Пак прави съюз. Добре, той прави съюз с управляващите. Очевидно те му се отблагодариха. Разсрочването от него го знаете за 41 милиона. Нали така? Сделката е ясна, тя е прозрачна. Тя е ясна, тя лъсна пред цяла България. На следващия ден след изборите 41 милиона му бяха разсрочени. Аз съм убеден за това нещо. Достена не струва 41 милиона. Каквато да е форма. Вероятно майка имала пак чака да му ги оплатят и с нея. Вероятно гласовете, които подсигурява Ковачки. Аз предполагам, че има някакъв ресурс. С тебе спорихме преди малко. Предполагам, че има ресурс около 30 хиляди души. Не дал твърди, че са далеч по-малко. Нали все пак Бобов да гласува за 15 номер?
Това казвам, че такава сделка според мен няма. По-скоро сега се опитва да му го наблъскат на ковачки. Ма не, ясно дали са сбъркали. Сбъркаха ли за 15 номер? Той казва, че не са сбъркали. Това е за преференцията. Вие говорите за различни неща. Аз ли говорим? Аз говоря за кръгчето. По принцип Бобов долу, въпреки там снимката и сценката си гласуваха за БСП. Когато погледнете разпределението на преференциите за Момчил или за Симов или за Ия Петкова, ще видите, че там е имало съвсем друго нещо. Там не е случайно, не е техническа грешка. Не да смятат, че Българска социалистическа партия, че има 34 000 души, които са сбъркали. Не са сбъркали 34 000 души. Това е наказателен вод вътре в партия жълт картон. Такива не ги пробутвайте. И ще видите, че има между средно по 1200 горе-долу на област. Ти казваш, че това е вод срещу Курумбашев и Достена, но той излезе срещу Станишев реално. Не, значи Станишев, партията никой не може да му убеди, че Момчил или който да е друг ще е по-любим от Станишев. Но такъв е направен законът, че този, който събере голямата преференция, измества първия. А не, че партията, ако трябва да направим някакъв референдум, който да е между Сергей Станишев и Момчил, със сигурност резултатите ще са категорични за полза на Сергей. Ти се поне отскоро си в правата вяра, нали? Преди това беше Спърванов. Аз не съм бил в правата вяра. Отскоро си. Нали беше Спърванов преди отскоро го излъчите този разговор. Станишев сега в тази ситуация какво да направи? Даже пиарските питаме, не политически. Пиарските смятам, че той трябва да поиска оставката на всички тези феодали в партията, които не си свършиха работата. Защото в Германия или в други държави как ги изчисляват успехите? Когато ти си първа политическа сила в дадена област, ти получаваш шестицата и продължаваш напред. Когато си втори, се приема, че в един матч винаги има един първи и един втори, логично е петица получаваш. То тези, които са отишли на трето, на четвърто и на пето място партията в тяхната област, ако обичат да си платят оставките да се разкарат. Тези, които занимаваха с медийната политика, тези, които занимаваха организационно с партията, би трябвало да си подадат оставките. Не знам дали, понеже и то е пиар, не знам дали успя да слушаш Мая Манолова. Моля? Пишман пиар. Пишман пиар, добре. Всички сме пишман пиар. Къде? Има ли комуникационен проблем, който е в основата за този резултат? Според мен е техническа грешка избирателна това, не е комуникационен проблем. Значи, ако кампанията имала някакви проблеми комуникационни, те са съвсем друга посока и просто се правят без зъби и кьопали, иначе гласове знаят, че се договарят. Просто преференцията за пръв път се получи тази така отдавна тръбена и желана мажоритарност и като за пръв път хората се сбъркаха повечето от тях. Ама в реформаторския блок не сбъркаха, например. Там сбъркали, там са сбъркали. Дайте да правим анализ на електората на всяка една партия. Последните изследвания, които излязаха непосредствено в деня на изборите, се видя под разбивката, че реформаторския блок има най-високо образованата и най-интелигентната част от населението. Тоест те няма как да... След на Бареков са най-умните. Да, Бареков, че негови... Те няма как да сбъркат. Просто при тях е организиран вод с цел поставянето на техния кандидат на ДСБ на първо място, както и хората на Миглена Кунева също бяха организирани да го поставят за нещо за БСП. Организирано да го поставят това момче най-отпред, най-лесно се за по 15-15. Защото има няколко факта. При нас приемам, понеже имате абсолютно доверие и вярвам, че имало е някаква организация в младежкото БСП да се гласува с 15-15. Не само младежко. Но също така видях по телевизията интервюта с разни баби, които си сипаха главата с пепел и казваха, не, ние гласувахме с Станишев, но за по-сигурно направихме 15-15. Отделно, освен 15-15, имаме казус 11-11, 13-13. Има други партии, които по същия начин инкасираха подобен вод. Между другото, аз много добре знам как стана тази работа в реформаторския блок. Ако е правило нещо такова без пенидал, трябва да го знае също как аз го знам. Как аз знам хора по хора. Ти за организацията срещу... Аз също знам хора по хора. Ти знаеш, че някой е правил, че някой е манипулирал да се дигне този 15. Особено последните дни това беше изключително силно. Ти казваш новина сега. Не, това не е новина, това е нещо, което е много останало вече. За мен това, което трябва да коментираме, не е защо се случи 15-15? Ами каква беше реакцията на лидерите на БСП след това? Защо човек, който те са сложили в листата си, поискаха да се откаже. Нали? Всеки един от тези хора е достоен да бъде евродепутат. По каква логика ти слагаш и ти избираш хората на долу, след като не е достоен, той не би трябвало да бъде включен в листа. Особено последните дни, да ви кажа, на практика всеки знае, нали, ето особено последните дни, когато започнаха един от кандидатите в листата да обяснява, че не ми докарвайте в мирисани бабички, не искам да хода в някакви коптори. Ти сега говориш за Достена, разбрахме за кой говорят, не искам, че трябва иначе да се съдим.
Нали. Но партията като партия почва да се накокошимва. Не струва 41 милиона, тя сигурно ще се обиди. Накокошимва се и става страшно. Затова партията показа по някакъв начин, че не са съгласни с тези хора и ги наказах. Кой 11-11 година ли са? В ефир си. В ефир си. В момента ли? Да. Боже Господи. Така че говори си спокойно, не се притеснява. Да, аз мисля, че така нещо. Не, така, тук няма такива. Няма, 15-15 няма. Значи ти за това добре си говорил до сега, защото мислиш, че да, защото малко бях излъга се, както се казва. Добре, сега притесни се и кажи ти какви изводи си правиш от кампанията и от изборите. Значи, това, което казах и преди, наистина победи старата мечта за мажоритарност. И пак казвам, че според мен това, което се случва в БСП, беше грешка с 15-15. В реформаторския блок, където се по-информиран, не беше така и там беше нормално да се случи. И грешката беше на реформаторския блок, че не успя да се направи по-монолитна организация в по-ранен период от време. Имаше някаква идея да стане. Един въпрос ми отговори. В реформаторския блок това беше гласуване срещу Кунева или гласуване за кандидата на ДСБ Светлио Малинов в случая? Откакто Костов излезе и си каза да се гласува с номер 2, това събитие, което го отразихме, го отбелязахме, беше ясно, че десебарите ще гласуват за Светлио Малинов и от ДБГ ще гласуват за Меглена, може би всички. Да, т.е. се раздели, така да се каже, поляризира вътре. Не, то показва още нещо в реформаторския блок. Показва, че реформаторския блок, основата му, силата му са ДСБ. И те си направиха това, което трябваше. И там те не могат да преглътат човек като Милена Кунева, който им е чужд като политика, чуже като трансформации в времето. Показаха, ние ДСБ сме силни и реформаторския блок, основата му, силата му е ДСБ, другите са партньори. Според мен няма разделение там. То просто нормално се възползваха единствената партия, която разумно се възползва от преференцията. Аз продължавам да твърда, тъй като съм категоричен фен на мажоритарния вод, докато не се въведат мажоритарни избори в България, няма да се оправим по никакъв начин. Той е лич, се възпроизвежда винаги един и същ. Преференцията, ето в този случай, сработи. В случая 15-15 не сработи. Преди години няма да се връщам назад, но първия път, когато ползваха преференцията, тя се използваше за контролиране на купения вод. В даден регион се казва, гласуваш за някой номер, който е малко по-надолу, твоите хора, примерно 5000 или 3000 се отчитат по дадената преференция там. Сега за първи път виждаме преференция да сработва, което показва, че хората искат мажоритарен вод. Но според мен хората сега те първа разбират, че всъщност не могат нещо да правят по листите. И следващия път ще го разбраха в реформаторския блок и в БСП. Ама в реформаторския блок не се е случило нищо драматично. Напротив, Светослав Малинов е един много добър вариант за европейски депутат. Да го бях сложили на първо място тогава. И според мен, защото ето има преференция. Да. Там изпитанието ще бъде тук нататък за мен резултатът на реформаторския блок е много добър на тези избори, защото той ще продължи да съществува така или иначе. Нещата, които се говорят, които се обсъждат, са абсолютно в тази посока. Сега ще имат национални съвети, повечето партии вътре. Не се говори изобщо за някакво разцепление, за спадане на енергията. Ще продължи да върви под някаква форма напред. Просто сега трябва всеки от лидерите и фигурите в него да се намери някакво място и да си поеме своята тежест. Борисов иска ли предсрочни избори? Иска, разбира се. Всички искат предсрочни избори. Изключение това е най-добрият на БСП. Не, напротив, за БСП. Те не го разбират това е най-доброто нещо за БСП. БСП след като бъдат нашамаросани, това сме го виждали в годините, като ги нашамаросат, след това се обединяват, стават много силни и ще видите на парламентарни избори какво правят. На евродепутатски избори те изкараха всички искат, а не стават. Примерно Борисов, според мен, ако изведе парламентарната група, избори ще има. Не, няма. Веднага. Избори няма, защото сега най-добрите два резултата за мен на тези избори бяха на господин Бареков, който успя да направи нещо, което беше немислимо, нечувано, невъзможно. Успя го направи и другия най-добър резултат беше на Атака. Това е най-хубавото нещо, което се случи в политическия живот на България и се надявам да се повтори на парламентарните избори. А пък много хора мислят, че за инвестицията в Бареков той показва много слаб резултат. 10%. Ми се очаква повече да направи.
200 хиляди гласа, някои ги смятат в гласове. Ето на толкова време след изборите се борят с мандати. Цената на мандата почнахме да го употребяваме по-пам. Ма ние не ги знаем колко са. Те са огромни. По всички случаи докато 2 милиона нещо се признава, вероятно са повече. Те са многократно повече. Многократно повече. Никой не може да ви каже, освен собственика на партията. Да, те само застъпници присъствие в изборния ден струва към... Чакайте, всички са имали застъпници и по-малко получилите гласове, така не те. Мисля, цифрите там може само с ефтино. Не може да правите това. Цифрите са огромни, цифрите са огромни и тази кампания беше невиждана по мащаб през последните 25 години. Никой през прехода, през последните 25 години не е харчил толкова средства. Аз искам да обърна внимание на избирателите следното нещо. Когато една извънпарламентарна партия, примерно казваме парламентарните имат субсидия, когато една извънпарламентарна партия харчи такива средства, нали, този, който е инвестирал в нея, трябва да очаква да си ги избие по някакъв начин. Той иска избори. Те са бизнесмени, хора, които дават парите. Те дават, те инвестират, за да спечелят нещо. Да. Откъде ще дойде възвръщаемостта? Откъде ще дойде печалбата? Не може да се капитализира от европейски избори, следователно трябва национални. Да, но как става капитализацията? Ще го видим. Тя става обратно, след като почнеш да отнемаш пари от държавата, за да си покриеш инвестицията. Точно от евродепутатските пари... Не, но евродепутатските избори, те са подготовка за следващите. Говорим за евродепутатските избори, че тези хора се проявиха с много добър резултат. Мисля, никой не чува нищо, обявявам край на предаване. Чакай, Иван искаше едно изречение, кажи си изречение. Аз го забравих. Още ли сме в ефир? Довиждане тогава. За мен най-голямата катастрофа на тези избори, най-големият гаф беше поведението на социолозите. Пълна катастрофа, с изключение на Exact и Alpha Research, останалите да ходят да се късат дипломите. Въпросът е, защо все още националните медии продължават да ги канят? Дайте му на Андрей Райчев да коментира предаване за голф, ако много го харесват програмните директори, дайте му на Колю Колев да коментира готварско предаване, на Тончевски предаване, на Асланов нищо не му давайте, защото те БСП са погрижат. Но въпросът е, че тези социолози ясно показваха степента на корупция в този бизнес. Те са излъгали дори и БСП. Дай показаха нещо друго, че социологията не е наука. Защото науката, дори да работи с различни методи, се очаква от нея да стигне до един резултат. Социологията е страхотна наука, но не и в България. В България тези хора не работят научно. Лъжат като дърти цигари. Довиждане и на вас ви благодарим, че бяхте с нас в тая динамична събота. Сега не знам навънка дано да е светнало малко слънце, но и да не е, пак добър уикенд и до скоро.